Приятели, виждате ли този картоф? Преди един месец спеше си спокойно на рафта в магазина, а сега имаме почти 40 см стебло. Но не всичко е толкова розово. И останете с мен до края, защото ще ви покажа един невероятен резултат. Един от нашите експерименти буквално откачи. Здравейте отново! Аз съм от нещо нищо и първо искам да ви кажа, че бяхте напълно прави относно това стартирането за картофите. Ако сте пропуснали предишните видеа, започнах с два картофа. Един обикновен батат и един лилав. Бях ги закупил от един същи магазин. Единият буквално се напълни с вода. А лилавия така и не тръгна. Мислех си, че има някакви наченки да пусне коренче и затова го оставих във вода. А другия батат го замених с нов, закупен от друг магазин. И може да видите резултата. Което е живото доказателство, че някои производители просто третират картофите явно, за да не покълват. Нека да погледнем като за начало лилавия картоф, който оставихме все още да стои във вода, като си мислихме, че може би ще пусне коренчета от някое място. Ето, как преди да си мислих, че може би това тук ще е коренче. Ето това тук. Може би това тук. Но в крайна сметка от никъде, от нищо не излезна никакво коренче. И какво можем да видим, че този общо взето се понапълни с водичка. Вътре, ако го разтворя, сигурно е живо чудо. Ето на какво прилича отвътре. Грозна гледка. Затова можем да кажем, че с този всичко се проваля. И в случая провала може би не е от нас, ами точно от това, както казахте вие, че някои просто третират картофите да не покълват. И нека сега да погледнем какво се случва с най-новия ни картоф. Може да видим колко много корени е пуснал, като за начало. Корени, стебла, какво ли не. Направо е страхотен. Не знам според вас, но според мен за един месец мисля, че се развива доста добре самия картоф. Нека да погледнем отблизо самите коренчета. Много разклонение е пуснало, много нещо. И забелязвам, че не само отдолу даже са тръгнали, може да видите стеблца. Интересно, под водата си стоят, тръгват, не са отгоре както са повечето. Защото тук си е направо като една малка жива джунгла, общо взето. Може да забележите колко са излезнали. Между другото са много симпатични, много са красиви. Зелено, лилави, доста е красиво. А едното стебло си е направо жив поведител. Наистина е... Може даже да е повече от 40 см, да ви кажа честно. Нямам рулетка наблизо да го измеря, да ви кажа с точност, но педията, ако ми е 20 см, повече от 40 см със сигурност. Ако ви е интересно да гледате такива експерименти и се чуете докъде може да се развие тази джунгла, дайте по един лайк на видеото. Също така може да се абонирате за канала, да ударите камбанката. Вашата подкрепа ми дава сили да продължавам, когато нещата дори не се получават. Ще се опитам да ви покажа възможно най-отблизо, да видите какви различни цветове са. И самите стебла, и самите листа. Много интересно. Едни са зелени, други са лилави. Красиво е. Кой не е друго, поне е красиво. Сега обаче буквално не знае какво да правя. Картофът отгоре е станал като гора. Корените му вече може да видите, че пълнят чашата, преливат. И наистина нямам никаква представа какво да правя тук нататък. Чудя се да го режа ли и да го слагам в
саксия отделните стебла просто да станат като повече растения. Или да взема тази туба и направо да го сложа целия вътре. Как мислите вие? Как да процедирам? Наистина ми трябва вашия съвет. И ще ви помоля да ме напишете в коментарите вашето мнение, за да знам как да продължа от тук нататък. Саксия ли да е? Или целия да го сложа в тубата? И сега, както ви обещах, само за 3 дни няма кой знае колко голямо развитие в боба и лещата. Но нека да ви покажа в чашките да видите за какво става на въпрос. Буквално за 3 дни станаха до това, което са в момента. Вижте каква гора стана лещата. Боба буквално е полудял. Това е около 20 см. Може да видите какви корени пусна. Растеше точно с часове. Не исках да ви досаждам с отделно видео, но не може и да го оставя само за себе си. Просто исках да ви покажа, че природата е невероятна. И не забравяйте, още чакам съвета ви за картофа какво да правя. Много ще съм благодарен, ако ми помогнете. Чао и до следващия път!